75 години след основаването си, НАТО доказа, че може да се адаптира успешно към заплахите и предизвикателството. А те напоследък се увеличават. Съюзната сила е най-мощното послание за потенциалните агресори. Обединението ни прави по-защитени и по-сигурни. Както господин Паси каза, сами, само заедно можем да бъдем силни. Завет, който сме получили от нашите прадеди и който трябва да предадем на следващите поколения. Разширяването на НАТО е по същество разширяване на територията на демокрацията, на върховенството на закона, на мира и сигурността във всички техни измерения. Позволете ми да илюстрирам трансформиращата сила на НАТО със следния пример. В последните години често руският президент, започнал мракобесната война срещу съседна Украина, казва, че разширяването на НАТО е заплаха за Русия. И с това оправда незаконната си военна агресия срещу Украина, а по-рано и срещу Грузия. С действията си през последните години, Путин всъщност ясно показа, че заплахата за Русия не представлява разполагането на оръжие или войски на НАТО. Такива нямаше по границите на Русия до 2014 година, когато незаконно беше анексиран Крим. Инфраструктура на НАТО няма и никога не е имало в Украина. И това отдавна е ясно на всички. НАТОвски войски в България никога не е имало преди 2022 година, освен за краткотрайни учения, за които Москва беше информирана със съответните нотификации. България можеше отдавна да е напреднала с модернизацията на въоръжените си сили, ако разходите за отбрана не бяха намалени до малко над 1% от брутния вътрешен продукт между 2011 и 2018 година. България можеше да е енергийно независима и да не обслужва болните геополитически амбиции на Кремъл, включително и подпомагайки по този начин военната агресия срещу Украина. Да, в България все пак демокрацията побеждава. И тя побеждава именно благодарение на неуморната работа на онези, които допринесаха България да бъде отново част от семейството на развитите демокрации като член на НАТО и Европейския съюз. Това беше осъзнатата отговорност на онези наши предшественици, които не се поддадоха на корупционните изкушения на Кремъл.